Да помага Господ на новия канал. Здравейте, братя! Както и да я караме, откъдето и да я караме, все от някъде трябва да се почне. В днешно време в българоязичния сегмент на интернет има много курсове, в повечето случаи за жени. Говорят относно психология, начин на поведение, подход към мъжете. Има също така и за мъже, но много по-малко. Тук няма да ви представям лъскави видеа, супер корици на главния видеоклип. Но време на време ще виждате по едно-две кучета. Те са съветниците тук. И така, и ти ли искаш да добавиш нещо? Ти си жена, няма как да добавиш. Добре, чакай сега. Ще си имам рецепт. Ето. Първо клипче. Добре. Утнахме слушалките. Това, което ще се постара в този канал да казвам, не сега, стига. Е помощ за мъжете, които трябва да се научат как да се държат спрямо жените, какво да правят, да не бъдат подметки, да се изтри това погрешно впечатление, като казвам, пример на джентълменство, защото в повечето случаи това джентълменство е джентле, мек, иман мъж, ако трябва да се превежда. Мъжете трябва да бъдат малко по-резки. Не говоря обаче за алфа самци и така нататък и други, които ще вълчат. Това не са и курсови за пикъп курсови, като как да забиете набързо за 15 минути мацка и след това да спите с нея вечерта. Тук може да ви се предложи помощ, как да върнете приятелката си, как да подберете приятелка и основно как да се пазите от тъй наречените бивши, от разведените майки с ремаркета. Говоря не за всички, но в повечето случаи подходите им са еднакви. Разчитаме на базата на голям практичен и теоретичен материал, който ще ви бъде даден тук. Отделно там ще бъде пратен линк към Viber, където може да се свържете с мен. Някакви там координати ще оставя Viber или какво не знам. Това, което искам да ви кажа е, че много от мъжете не знаят как да разгадават жените си, какво се случва с тях, имат проблеми, изхабяват се и след това биват захвърли и не се чудят какво да правят. Така нещата не могат да продължават. Тоест, аз искам да допринеса своя малък принос в различните материали, които се предлагат в българскоязичния сегмент на интернет. Тук ще видите много по-различни възгледи и неща, но това с времето. За сега това ме ражда малко по-спонтанно, при мен клиповете са спонтанно правени. Това ме ражда главата, по-нататък да се надяваме, че записите ще са по-хубави. Утре трябва да пресценят микрофоните и така постепенно да се нареждат нещата. Тук, повтарям, може да намерите помощ. Как да върнете приятелката си, да си подберете подходяща приятелка, как да се държите в онлайн запознанствата, на първа среща и най-важното. Това е основата. Другото е по-скоро в коментарите може да пишете кога какъв материал искате. Основата е как да не се поддавате на провокациите на жените. Разбирате ли? Това, което когато живеете с вашата жена, дали ви изневерява, не ви ли изневерила, как става, как се правят нещата. Както се казва, вика и по снимка му се определя много човек. Малко нестандартен поглед в семейните отношения ще видите тук. Както се казва, механика на отношенията. Беше ми приятно да следващия клип.